Добро утро! Здравейте! Успешни млади хора! Казвам се Дора. Добре дошли в моя YouTube канал. Ако сте нови или все още не сте се абонирали, сега е моментът да го направим. Да го направите! Защото съвсем скоро ще станат 10 000 абоната тук в YouTube. А имам активен giveaway и когато това стане, един от вас ще спечели почивка за двама в България. А аз, както виждате, съм на почивка в Хургада. И днес е първият ден, в който мога да се наспя. Дали се наспах? Може да се каже, защото се събудих от само себе си без аларма. Иначе си бяха вила аларма за 7:30, аз се събудих преди това. Сън не спа да ходя на тази закуска. Не знам защо, при положение, че ще пия само кафе, но съм си взела и раницата с двата лаптопа да поработя малко, поне докато всички останали спят. Но да, аз съм от тези хора, които обичат да са първи на закуска, първи на вечеря, първи на обяд. Не знам защо. Понякога път може би защото съм много гладна, но конкретно днес нямам никаква идея. Обичам, когато сме първи и храната е недокосната, просто ми харесва как всичко е така добре подредено и пипнато. Това ме кефи. Вие от кои хора сте? Хорите ли първи на закуска или отивате в последния момент? А иначе в хотела ни има два основни ресторанта, които са на бюфет. Снощи вечеряхме ето в този, даже седяхме на ето тази маса. Имаше много комари отвън, но ние се бяхме подготвили с репелент. И днес може би ще закусваме също тук, а пък в следващите дни ще опитаме как е храната и в другия основен ресторант, все пак за някакво разнообразие. Ето има хора, не съм първата, спокойно. Иначе ето там прясни изцедени сокове, там круасани, тук се приготвят омлети на място. И от тук нататък, като започне, края не се вижда, защото наистина има и в лявата част. Но ето тук сигурно ще правят палачинки. Да, аз наистина мисля, че съм прекалено рано, защото никой не е започнал все още. Или може би просто защото няма хора. Окей, тук са варени яйца. Ами сега ще разгледам какво има, което няма да ям, за да може после да се взема две кафета и да седна на масата. А макар и да не обичам ето такива печива, искам да кажа, че те са ми някаква слабост. Не знам, не ги ям, но просто много ми се кефя. Напомнят ми за периода ми във Франция. Вие не знаете, но аз съм работила в Франция 2 зими в хотели по Алпите. И когато ставах също сутрин рано преди работа, целият хотел миришеше на прясно изпечени круасанчета. Сега винаги като усетя тази миризма и ме наляга една такава носталгия по онова време. Ето, не ви лъжа, наистина масата е празна. Цялото това ставане и обикаляне е просто само заради ето това кафенце. Преместих се вътре, защото вън напича супер много и е много горещо, което е добре, защото след малко на басейна ще ни е топ. Но пък сега, особено за работа, аз приключих ден, но да, и кафенцето почти съм се приключила и все още съм сама. Дано поне някой от моята компания дойде си скоро, защото не че ми е скучно, забавлявам се добре в моята си компания, обаче все пак е хубаво да има и друг с теб. Вие имате ли проблем да стоите сама, сами на ресторант или да се разхождате сами? Аз нямам. Не така мисля, ама като се слушам какво говоря, ама и аз не знам какво искам. Готова съм за плажа. Обаче май ще си сменя тези чехли, защото тук пясъка е червен и ще ги изцапам. И ще си сложа тези гумените. Те много по-лесно си мият. А, и вижте. $2 бакшиш задължително, защото все пак. Този човек, който е от автобуса, ни каза, че тук хората работят за по $5 на ден. И със сигурност това би ги зарадвало. И също така, много ще ли по този начин да се постараят за стаята ни, така че разбира се. Но оставих не един, а даже $2. И се отправям към плажа, но първо трябва да отида да заменя тези мръсни хавли за плаж, с чисти хавли за плаж. Аз съм отговорник на хавлиите, защото всички хавли бяха в нашата стая. И нещо глупаво, което съм направила и разбрах чак днес, естествено е това, че контактите имат ключове, които трябва да ги включиш и изключиш. Т.е. ако не включиш контакта, ток няма. И аз съответно с нощи не съм го включила и познайте дали ми беше зареден телефон.
Та сега набързо, колкото се зареди, зареди. После, като се приберем на обяд, пак ще го дозареди още малко. Ето вижте какъв е плажа, буквално твърдо като на паркинг. И вижте морето как се е отдръпнало. Тук е типично да си има приливи и отливи. В момента е отлив. Сега ще се разходят, видя дали ще намеря нещо интересно. О, тук е пълно с малки рачета, обаче те веднага се прибират, така че поне за сега не мога да ви ги покажа. Сега ще видим има ли нещо друго интересно, някакви рибки, морски звезди. Какво ще се намеря на моята разходка. А ние се позиционирахме в тази посока, само единствено защото слънцето е от насам. Слънцето е насам. А иначе, виждате ли ги колко са много. Има и по-големи раци. Но да, общото всеки бърза да се скрие, като те види. Но иначе иска да ви кажа, друга е темата, че насам морето си е доста добре и тук, да, има отлив, но пък навътре може да се изкъпе човек. Просто трябва да върви доста напред, защото вижте, дори навътре е доста плитичко. Най-хубавото, когато си на такъв голям хотел, е, че има включени активности и освен, нали, че трябва да вървиш 20 км до дълбокото, за да се изкъпеш в морето, сега отиваме и на стречинг. Тук, нали, ние сме си на шезлонгите, идват, привикват ни, информират ни какви активности ще имат и ако имаме желание, както е в случая, се включваме. Така че сега отиваме край басейна да направим малко стречинг и да се разтегнем. Стречинга ни през цялото време беше с ето тази гледка. Погледнете колко нюанс с синьо. Красота. Завършихме с медитация. Смятам, че на това място това е перфектният завършък. Значи аз може да не се пусна по парзалката, обаче има други двама, които ще се пуснат. Активностите в момента продължават, защото точно тук на басейна, който е при, как се казва, водните парзалки, има водна аеробика. Обаче ние ще пропуснем, защото се прибираме към стаите, за да се оправим и да ходим на обяд, защото буквално в 1:20 имаме планована активност. Влизам си сега в стаичката, всичко подредено, изчистено, мирише на ходещите си неща, вижте как са подредени. Голос Майла ми, казала съм ви за него. Почистващият ми гел за лице и разни други неща. Но ето стаичката. Оправили са ни леглото, сгънали са ни нощничките, направили са ни сладка декорацийка. Време е да влизам да се къпя. Аутфитче за сафари, как е? Кефили ви как имам чорапки, Gen Z vibe. Това е бански. А косата ми е мокра, защото я измих и смятам, че докато стигнем до ресторанта, тя ще изсъхне. Хайде, защото пак бързам. Ето, пак сме първи на обяда, но просто защото все пак трябва да гоним час, да не взема да тръгнат без нас на сафарито. И охо, вижте тук какви неща има. Много добре изглежда. И тук, да, сега пак почвам да обикалям и да търся какво ще хапвам. Нещо... Сериозно трябва да е, защото аз не искам наистина изобщо нищо не съм закусила. Само две кафета и сума ти вода. Но да, нека. Хубаво е човек дори на All Inclusive да не прекалява с храната. В крайна сметка не сме дошли тук да се тъпчем. Дошли сме да си хапваме толкова колкото нашето тяло иска. Те очите винаги ще искат. Ето какво си взех. Салатка. Пиле с огретен от тиква, което... Звучеше интересно и реших да го пробвам. Отгоре му сложих малко кашкавал и малко пица, защото наистина ми се дояде. Тръгваме към нашето приключение. Взимат ни с бус, а пък после, каквото Сабя покаже. Ето, пристигнахме, току-що слязохме от автобуса. И сега предстои да ни разкажат какво ще правим
кое е първо, второ, трето, аз съм нетърпелива да разбера. Но към момента единствената информация, която ми казаха, е, че се събираме ето тук. Първото нещо, което ще правим са бъгита, не АТВ-та. Първо са бъгита, сега ще ни дадат каски, те са двуместни. Единия кара, другия снима. Познайте кой ще кара и кой ще снима. Аз ще карам. Ето го нашето бъги. Единия фар липсва, ама няма страшно, това е през деня. Светлини ни не трябват. Ето е шофьорката. Опа! О, пари, пари! Да, точно това си помислих аз с тази поличка. Мале, мале! Шофьора не вдъхва много надежда, почвам да се притеснявам. Той има два педала газ и спирачка, тя ги натиска едновременно. Айде газ додолу! Почивката, газ додолу! Момичета, какво стана с вашето бъги? Що аваря? Нашето бъги... Свържа му горивото! ...и му се скъса ремата насред пустинята. Това ще стана нашето. О, не! А ви как го карахте, че му скъсахте ремата? Малките и шофьорката. Ала, малката! Какво ста? Тя по по-екстремните неща. Ама дадаха толкова по-смотано бъги, че май по-добре пеша да се беше. А на второто бъги, което дадаха, ще да паднат гумите да се разкачат буквално по пътя, но всичко беше наред и там. Сега ще ви видим с АТВ-тата, какво ще правите. А предполагам шакърни двигателя на АТВ-тата. Време! За бъгите! На АТВ-тата ще бъдем сами, т.е. аз сама ще се шофирам и няма да бъда в опасност, защото майка ми, тя е луд човек, тире луд шофьор. И ето сега имам инструктаж. Значи вижте, тук е газта. Виждате ли го? Под... Така. Значи газ и нищо друго не бутаме и като намаляме, едновременно натискаме двете спирачки. Тръгваме! И познайте кой е водач! Аз! На шофьора му писна от мен, защото е забранено да се снима, а пък аз нон-стоп спирам. Снимам, не спирам, снимам. Вадят те от строя и това няма нищо общо с мен, да знаеш. Чао! Чао! Yes. Вижте, така ли изглежда женските ръце според вас? Омазани с масло, защото си карал като луд АТВ. Доста женско. Приключи нашата почивка и сега се отправяме към джиповете, които ще ни отведат към бедуинското село. Връщат ни на село. Преценили са ни. Thank you.
Пристигнахме, живи и здрави. Опа, хабиби, хело, яла. И вижте какво има тука. Мане! Оп! Беби! Здравей! Ма ти си много симпатична! Мане, бебето! А тук има и магаренце, бебенце. Вижте го! Аз едно магаре не съм виждала, обаче знаете колко обичам животните. Бебе! О, там ма дупка, учиваме да го погалим, разбира се. Марко! Ехо! Здравей! Дора ли си ти, какво? Не съм Дора. Хабиби! Лоу! Искам да ги пипна, ма първо мама. Мамо, първо ти, после аз. Ако е безопасно, мама ще каже. Безопасно е. О, браво! Какво си? Хабиб! Хабиб! Ето сега имаме разходка на Камила и с тяхното селце по зале с слънце, кажи речи, защото вече горе-долу слънцето взе да пада. И моята Камила изобщо не ме изчака да се наместя. Директно стана и нямах време дори да се страхувам този път. Ето събраха ни семейно и отново потегляме. И освен всичко има и от любимите ми животни. Тези малки сладки козички. О, здравей! Здравей, беби! Здравей на теб! А къде е малката козичка? Опа! Беби! Пс-пс-пс-пс! Ела, ме! Тинка, ела! Ела, бебче! Ела! О, кой е най-добрата коза? Ела, ела! Ела, де! Ти ли идваш? О, милата, тебе никой не те иска, така ли? И ти идваш при мен, аз ти искам, няма проблем. Беби! Бебенце! Здравей! Здравей! Дойдохме на техния Макдоналдс. Това е бедуинския Макдоналдс. От какво правят хляб? Правят от брашно, вода и сол. Армянски лаваш. Печката гори с дърва. Веднъж ядене. Въгнища, въгнища. Веднъж ядене. От града отказали. Вау! Вау! Това са бедуини. Вау! Човек на пустелата. Ти си вау! Да, да, така може. Момичета са, момчета не. Момчета от другата страна. Чупете, чупете, смело. Слава, Дюня, Дюня. Да, пасена. Топ. Пием от техния чай, ни разказаха как живеят бедуините, как се женят. И като цяло, знаете ли, че бедуин означава човек на пустинята, защото това реално са хора на пустинята. Жените се занимават с децата, а мъжете с камилите. Като това селище, в което сме в момента, то е изкуствено направено. Реално истинските бедуини живеели зад планината, но там няма как да не допуснат, защото те са си племе и са си затворени. Изобщо тотално извън нашата реалност, без телефони, без интернет, без нищо. Те просто се интересуват от простия живот, хапване, си гледат децата, нямат образование, нямат нищо. Имат си вожд, който ги води, той е отговорен, събира децата, учи ги там, едно плюс едно и общо взето това е. А сега бяхме в тяхната аптека, зад мен, която е сградата. И там ни показаха как се лекуват и че реално те почти не боледуват. Дали защото тук няма къде да се разболееш или защото всички болести са от стрес, не знам. Но всички лекарства, които използват, лекарства в кавички, са естествени. Билки от пустинята, които се събират, така ги ползват. Много интересни неща разказват, наистина си заслужаваш много хубава екскурзия. Макар че тя, нали, още не е приключила, аз вече съм супер впечатлена. Камилите са им свещени животни, тях не ги убиват, много си ги пазят, те дори една камила е доста скъпа, а иначе се прехранват с мляко от козичките, месо от тях, яйчеца от кокошки. Така се
прехранват. Айде качи се, знам, че можеш. Не се прави. Здравей, бебенце. Не ме харесваш, няма проблем. Тръгваме си сега, искам само да ви покажа, че оградата им е от дървета, които са палмови. Палмови дървета, ограда. Много интересно. Тук е оградата нещо. Сега се събрахме на първоначалната ни точка и е време за вечеря. Като вечерята ще бъде на бюфет и ето вижте какво ще хапваме. Ето е моята вечеря. Картофки, малко хляб, едно кебабче, малко пиле, разядка с патладжан и отново хумус, защото тук е много вкусен. Идваме да разгледаме Тукан ресторант, който е втория основен, също на блок маса. Просто предишните дни закуска, обяд, вечеря ги изкарахме в един ресторант и сега е време да разнообразим и да видим как е тук. Много си силно, нали? Избери си една карта. Oh my god. Why you choose this? Okay. You don't need this? You don't need it? Какво пита? Дали ги нямаш нужда от тях? No? Не. No. So. Не. He's your husband? My husband. Strong man? И той е strong. I don't believe. Wait like this. Open this, you will find. Wait. Подреш е скорпиона. No, вели, вели. Как скорпион бе? Ами и той така. Това беше гадно! Официално сме си в стаята и този ден приключи и много ни хареса тази екскурсия. Определено си заслужи времето и парите, които и отделихме. Аз всъщност мисля, че не ви казах, но тази екскурсия си я закупихме от туроператора ни Onyx Tour в автобуса, като пътувахме от Кайро към Хургада. Ни предложиха различни екскурсии, една от които беше тази и струваше $66 на човек и наистина заслужаваше, защото правихме, както видяхте, доста неща. Карахме бъги, карахме с АТВ, карахме Камила, нали, карахме. Хорихме до бедуините, вечеря имаше, вечерно шоу имаше. Абе, много сме доволни и пак ви казвам, заслужава си. Така че ако идвате в Египет и се чудите дали да си
дали да участвате в такава екскурзия, със сигурност ви препоръчам, защото си заслужава. Надявам се това видео да ви е било приятно и полезно за гледане. Ако е така, дайте по един палец нагоре. А ако имате някакви въпроси, пишете долу в коментарите, ще се радвам да ви отговоря. Ако не ме следвате в Инстаграм, последвайте ме, защото там съм ежедневно активна. И ще се видим в следващия влог. А до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте! Чао!